Здравейте, приятели! Днеска ще анбоксвам, няма да анбоксвам, ще ви показвам мои едни от първите минерали, но обаче преди да започна с самите тях, ще ви покажа едни отделни, които не са в кутията и съм ги взел или са ми ги подарили малко след това. Ето това е първото. Това е просто един от най-малките минерали, дори не съм го искал, но това ми е просто подарък. Самите в тях, да, беше скъсано малко. Планински кристал, лунен камък, розов кварц, тигрово око, ахат, аметист, тюркоаз, лазурит, опал и яспис. Дори не знам кое е тук. Ще го оставя тук настрани и да продължаваме към следващото. Ето го. Това също си го взех горе-долу след първата кутия. Така ще я покажа след малко. Минерали от България. Епидот, цитрин, планински кристал, розов кварц, аметист, родонит, ахат, гипс, яспис, обсидиан, опал, оникс. Ето това само. Мисля, че само май това ми струваше 20 или 15 лева, не съм сигурен. Ето това, което също ми го подариха. Ето това не са ми го подарявали. Ето това е... Не знам аз дори какво, не съм го проучвал, но ми е подарък. Някой казва, че е като злато. И тук вижте как изглежда. Силно заема целият обем. А тук изглежда така. Не знам защо е така. Явно... Не знам. Мръсно е отдолу, но то просто аз се опитах да го измия с кърпа. Не става. Така... Да, ето е първата кутия, с която започнах абсолютно всичко. Без нея нямаше да има тези епизоди или аз да колекционирам минерали. Отварям я да ви я показвам. Един по един горе-долу, които съм си взимал. Ето ги. От тук тези има два, които не са минерали, но просто съм ги сложил. С минерал, който започнах, се крие ето тук. Ето този. Ахат. Ето тук има леко... Дали ще се види на камерата, не знам. Лека дупчица с кристали. С този минерал започнах всичко. Жената просто, без да се го избира, ми го даде. И така, просто аз не съм си го избрал и хареса ми. И си казах, че може да не събирам минерали, защото това все пак е само един. И не знам дали в моя град точно ще ги има. След това, тогава си го взех на една нещо като екскурзия, така да кажа. След това отидохме в Асеновград, но в центъра. Ни тогава го взех от някъде другаде в някакъв друг музей. И там видях, че има още няколко. Много има. Като цял рафт, явно в музеите има. И си взех. Първо си взех ето този аметист. Направо отидох на горе. Аметист за 10 лева. Ето го. С аметиста тогава не си взех само него. Взех си апатит. Малък апатит. Взех си също и карнеол. Взех си още един карнеол. Взех си и пирит оттам, в който аз го имам вече. В следващите ми кутии. Това беше оттам. След това в моя град имаше един музей. Ако там нямаше малко, не знам как щях да продължа, защото няма откъде да ги взема. И се оказа, че има. След това, ако не знам точно, но не знам дали е точно такъв ред, защото там съм взимал бая. А още един аметист. За 5 лева, ето го. Не е някакъв такъв като ето този. Съвсем различен дори. Няма много, нали, лилаво и такова. Има повече кварца и тук отдолу. Там също си взех... Какво беше следващото сега? Мисля, че беше галенита. Тогава просто ми забеляза окото и аз. Има и малко пирит по него. Някой си помисля, че е злато. Също си взех и фаворит. Той ми е единствения, не знам защо е толкова красив. Също си взех и яспис.
И то, мисля, че този ми е най-ефтиния минерал. 2 лева. Ето колко е голямо. И хареса ми. Два от тук обаче не са минерали. Например, ето това. Това е в каменено дърво. Подарено ми е. А това е просто камък. Но не е просто камък. Той е намерен от там, където се е родил Исус Христос. Взете от там. Затова съм го сложил също тук, защото е по-специален за мен. Така. Ето този. Това е кварц плюс калцит. Подарен ми е. Също и този. Това е само калцит. Ето го долу, колко е хубав. Малко отдолу прилича на галенит. Бая тежат. Ето този най-вече тежи. Така, следващият. То станаха само 2 явно. Ето го и него. Рубин Сацуизит. Единственият беше там. Този според мен е един от най-красивите минерали. Просто такава красота. Също очаквайте в следващото видео, защото трябваше миналата седмица да кача епизод трябва да кача втората кутия в събота и вече друга седмица в сряда ще кача другата седмица къде си? Другата седмица в сряда ще кача видео в PandaFrax. В събота, сега тази събота, сега ще го качам четвъртък, ще кача за втората кутия, защото трябваше тази, сега която го снимам, да е миналата седмица в сряда. Много съжалявам, че не качих миналата седмица в петък и вчера в сряда. Миналата седмица в петък просто нямаше как, защото бях малко навън и си бях забрал телефона и ми трябваше тогава и GoPro-то и то не беше заредено и там няма в колата къде го зареждаме. Ходихме на едно много яко място, но вече е късно. Но за следващия път ще го взема. Това е. Така. Да продължим. Също днес очаквайте видео в PandaFrax и също и утре в петък. Когато е 27-ми, аз тогава тръгвам на море, тогава в петък, на тази седмица, не знам точно как е така, в петък няма да кача, но ще кача тогава във вторник. Защото сряда аз точно тръгвам, тогава е 27-ми. Ще кача вторник и когато се прибирам на трети, то тогава 3 вече септември, тогава се пата сряда, ще кача тогава в същото видео. Така. Този големия планински кристал. Много е красив. Оставяме го тук, защото той е един от най-големите тук. Да, това е. Няма какво друго да видите. Днес мисля, то ще е. Очаквайте видео на Slime Rancher. Ще след това, като го кача. Няма какво друго да ви показвам, освен до скоро виждане и чао-чао.